И знаете ли какво има най-накрая? Най-доброто е за най-накрая! И вижте, като казвам най-доброто, нямам предвид за изпълнителите, казвам за Божието присъствие, окей? Нека да намесим какво чуват някои. Бог има нещо прекрасно за най-гладните и неуморните, така че ви поздравявам. Нека да се изправим, нека да дойдем, нека да празнуваме онова, което Бог прави цял ден, защото Той е невероятно, Той е една невероятна палитра на Божиите помазания. Колко от вас се насладиха на онова, което Бог извършваше днес? Беше прекрасно, беше велико. Благодарим на всички екипи, от всички църкви. За нас е привилегия заедно да бъдем на тази платформа, да издигаме единственото име. Единственото име, казах, единственото име! Името на Исус! Името на Исус, направи радостен шум за името на Исус! Свободен, free love.
Ако тази вечер можеш да задържиш фокуса си на Христос, ако тази вечер можеш още малко да задържиш фокуса си на Христос, да сложиш очите си на Христос, Той няма да те пропусне. Духа си излина и сваля небето.
Господ, повече приятел си сте, повече да чувам Твоя глас и да откликвам на Него. Кажи му, какво искаш повече тази вечер? Какво искаш? Бог те пита, какво искаш? Какво искаш да ти сторя? Какво искаш да ти сторя? Какво искаш да сторя в Твоето семейство? Какво искаш да сторя в Твоето бъдеще? Какво искаш да сторя в Твоя брак? Какво искаш да сторя в Твоите деца? В Твоя партньор, в теб самия? Какво искаш да направя в теб? Бог пита, защото аз съм верен да го изпълня. Аз съм верен. Бог е верен. Бог е способен. Просто сякаш понякога ни липсва да знаем какво искаме от Него. И тази вечер аз се насърчавам. Може да е едно нещо, но да е нещо, което гори в сърцето ти и ти знаеш, че Бог го одобрява. И ти знаеш, че Бог те вика там. Ти знаеш, че Бог те призовава. Дали това е начинът, по който разпределяш финанси, дали това е начинът, по който разпределяш взаимоотношения, дали това е начинът, по който избираш приятелите ти, мястото, където да живееш, мястото, където да учиш. Ти имаш нужда от мъдрост. Ти имаш нужда от благоволение. И тази вечер Бог иска да излива. Но Той иска да поставиш очите си на нещо конкретно и да искаш с вяра. Защото Той е способен да те напълни. Не просто да си достатъчен за теб и твой малък свят, но за да те напълни по такъв начин, че да започнеш да приливаш. Кой иска да прилива? Кой иска да прилива с мъдрост? Кой иска да прилива с мир? Кой иска да прилива с радост? Кой иска да прилива с кураж? Кой иска да прилива с победоносна вяра? Господи, тук има гладни хора. О, Господи, тук има отчаяни хора. О, Господи, тук има жадни хора, които казват: напълни ме да прелива. Просто да чакаш, да искаш, да молиш, да казваш.
Святия Дух ти показва, че е време, че е Божието дай амин, че е Божията съвършена воля. Не, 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 не бъди излишно скромен тази вечер. Бог иска да види колко силно го искаш, колко силно го желаеш, колко силно го купнеш, колко силно го виждаш. О, къде е вярата ти тази вечер? Защото Той те преди не извиква. Не просто да чакаш пасивно, не просто да се надяваш. Не, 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 не. Време да грабнеш и да казеш. Взимам с вярата, взимам. Взимам с вярата, взимам. О, има разрешение на ситуации тази вечер. Бог разрешава ситуации. Бог изцелява тялото ти. Не знам къде се намираш, но е време да протегнеш ръка като малко дете и да вземеш с вяра. Твоя бъдещ партньор. Време да вземеш с вяра. Твоето работно място. Време да вземеш с вяра. Здрава идентичност. Благочестиво семейство. Благочестиви взаимоотношения. Вземай, взимай. Близо с Бога. Бог разчупва духа на сиромаха и духа на сирата тази вечер. Взимай, защото в дума на баща. Вижте, хора, това не са вълнуващи неща, с които да се забавляваме, да си представяме някакви работи, за да се почувстваме добре. Преди да се случи в живота ти, ти трябва да го видиш тук. Преди да се случи в живота ти, ти трябва да го грабнеш с вяра. Не знам какво е, но тази вечер разчупва бедностен менталитет. Бог разчупва менталитет, който казва, ами ще видим, може би, случайно, ако Бог е рекал, Бог е рекал да си изцелен, Бог е рекал да си благословен, Бог е рекал да живееш в Неговото изобилие, да живееш в Неговата благост и милост. Бог вече се е изрекал, Бог вече се е изрекал, Бог вече се е произнесъл, че Той те обича, че ти си Неговия любим и няма какво да се чудиш, ако Бог го е рекал, защото Той го е изрекал. Няма какво да се чудиш, Той ли го е казал, защото Той вече го е показал на кръста. Така че тази вечер, нека да си осмилим да дойдем смело пред престола на благодата. Амин. Защото Той е щедър. Той дава щедро. Той е добрия баща. Няма какво да го притесни. Той не е в лишение. Той не е като, ами имам тук един чифт обувки, подноси ги, пък после ги дай на другия, защото и той да се порадва. Не, не, не. Бог има нов чифт обувки за всеки един. Бог има нова къща за всеки един. Бог има нови приятелства. Бог има ново измерение на своята любов за всеки един. И не е нужно да чакаш на линията. Не е нужно да чакаш реда си, за да преживееш любовта му. Бог казва, не е нужно да чакаш, защото аз съм на разположение. Моята любов не е второ качество. Моята любов не е втора употреба. Не е нужно да чакаш за дрешката на ближния, защото аз имам специална дреха за теб. Аз имам специална дреха за теб. Аз имам специална дреха за твоите форми, за твоите размери. Специално ушита, специално подбрана, специално за теб, защото аз съм добрия баща, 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 добрия баща. Той е такъв. И ние не бързаме към следващата песен, защото Бог иска да направи нещо в сърцата ни. Не гледаме следващата песен, а гледаме този миг и това, което днес и сега, в тази секунда, Бог иска да комуникира към сърцата ни, защото ако пропуснем този миг, следващата песен се обезмисля, защото този миг, ако го хванеш и ако го повярваш, той ще те придвижи на нова дълбочина в следващата песен. Искаш по-голяма дълбочина с Бога?
Хвани този миг и стига гледа напред. Хвани този миг. Хвани този миг. Хвани този миг с Него. Спри да се разсейваш. Спри да мислиш какво ще вечереш, как ще си прибереш. И прегърни този миг. Защото това е мига с Царя. Това е мига с Царя. Чаша да пия.
Скрини в тебе.
нека видим славата Ти. Завладей ни се с нея. Нека вкусим славата Ти. Ти ме залива, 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 зал
Желая тебе.
Изворна живот, мой център.
чудото. Любовта извърши чудото. Кажа.
Си свят Бог, толкова велик и превъзвишен. Ти си свят Бог, ти си свят Бог, ти си свят Бог. Thank you.
достигнат. Ти си свят, ти си достоен. Достоен е Твоето име, славно е Твоето царуване. И аз ти благодаря, Господи, че ти се движиш и ти работиш мощно във всяко гладно сърце, всяко гладно, всяко отчаяно за Теб сърце. Ти не подминаваш, ти не гледаш на лице. Ти не гледаш на лице и ти не гледаш, Господи, происход, раса, цвят на кожа. Ти не виждаш, Господи, и ти не съдиш по положение в обществото. Не, не, не. Но ти виждаш дали сърцето е гладно и жадно за Теб. И ако то е гладно и жадно, ти идваш, Господи, и ти се настаняваш. Ти се настаняваш. С какво сме заслужили, Господи, Твоето докосване? И все пак ти си решил да обитаваш в нас. И все пак ти си решил да живееш в нас. И все пак ти си решил да ни наречеш Твой дом, Господи. Дом на Твоето обиталище. И аз издигам всеки мой брат, всяка моя сестра, да види Твоята слава, Господи. Да види Твоята слава по-реална, по-реална, по-истинска, по-завладяваща. По-завладяваща светлината на Твоята слава, Господи. Топлини всяко сърце. И връщайки се от дома, домовете ни да бъдат различни, Господи. Домовете ни да бъдат различни. Домовете ни да бъдат домове на поклонение. Домовете ни да бъдат домове на поклонение. Поклонение, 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 поклонение към живия цар. Общение с живия Бог. Следващите думи, Господи, от песента, която ще изпеем. Чуй, Господи, вика ни. Ти бъди върху нас, ти бъди върху децата ни. Твоето благословение, Господи, Твоята благодат да бъдат върху нас, да възсияеш с лицето ни върху нас, Господи. И никога повече да не бъдем същите. Твоето присъствие да не се отделя от нас. Твоето присъствие, лицето ти, Господи, да бъде винаги, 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 винаги пред нас. Амин.
Как ви хареса? Как ви хареса ден на хвала? Благословени ли сте? Искам да благодаря на всички участници, тези, които останаха и на тези, които също бяха. Нека да им дадем ръкопляскане. Също така, толкова много доброволци, 25 човека има служение Манна тук, които са доброволци. От тези си има хора, които помагаха също доброволци. Благодаря на всички, които помогнаха на това нещо да бъде факт. И като за край искам да дам думата на основателя и ръководител на служение Манна, Вичо Пепелшиков. Вау, какъв прекрасен ден имаме, а? Може ли, въпреки това, че сме доста уморени, да дадем слава на Господ за този велик ден? Алелуя, алелуя, алелуя! Лично аз изживявам една мечта. Толкова е прекрасно брати и сестри да хвалят Господ в единодушие. Заедно, без значение от църква, деноминация, събрани заедно. Идеята на нашето събиране е много, много проста. Да се покланяме на Господ заедно, в едно сърце с единство. И аз мисля, че се получи. Амен. Алелуя. Цялата слава на Господ за този прекрасен велик ден, който имаме. И ще повторя красиво благодаря на всеки един, който беше ангажиран по този, в този ден. Имахме горе-долу около, мисля, над 60 души, които бяха от 7-те формации. Над 60 души. Освен това, от нашия екип в служение Манна бяха около 25 души. От NCC може би около 10 души, може би повече. Не знам точно колко бяхте. Благодаря за прекрасния синхрон, който имахме заедно. Мисля, че двата екипа добре се сработихме. И благодаря специално на NCC, на пастор Светлио, пастор Веси, пастор Николай, пастор Благо. Благодаря на всички за прекрасната подкрепа. Благодаря ви от сърце. Чудесна помощ в организацията на това събитие. И вярвам, че за напред ще имаме още допирни точки. Мисля, че се получи прекрасно. Имахме чудесно време заедно. И шегуваме се в нашия екип, че вървим така по магистрала Тракия. Първо бяхме София, Пловдив. Сега може би следващото е Бургас. Ще видим, ще се молим. Алелуя! Окей. Знам, че сме изморени. Очаквайте нови срещи с нас. Очаквайте нови събития. Следете ни в Facebook, в YouTube. Казвам ви прекрасна вечер, пожелавам ви прекрасна вечер, благословена вечер. Елате, отидете утре на събрание в вашите църкви, където посещавайте, имайте прекрасни събрания утре, благословени събрания желая и благославям всеки един от вас. Бъдете благословени, че се видим отново.